Здравейте, приятели! След много плетени и разплитани, най-после успях да довърша жилетката. Питвам се да я покажа цялата. Получи се добре. Надявам се да ви покажа и снимки как стои. На мен ми харесва, чудесно се получи. За тези от вас, които не знаят, това е Ализе Дива. Преждата е мекичка, лятна прежда, подходяща за летни блузки, елечета, рокли, поли, кой каквото му харесва и от каквото има нужда. Така, има още два проекта, които ще ви покажа какво съм започнала, но за това след малко. И така, приятели, първо да разкажа за нашата Карловска Одисея. Защо жилетката, която видяхте, сами сте разбрали, не беше изпрана, изгладена, приведена в приличен вид, но по принуда трябваше да я довърша и да направя набързо снимки, за да ви я покажа и да я предам на собственичката. Миналата седмица в Карлово обявиха, че от сряда до неделя включително няма да има вода. Има ремонти и повече от половината град, после се оказа, че май целият град, така и не разбрах, няма да има вода, трябва да си запасим. И се започна едно търсене на стари дамаджани, туби, легени, кофи. Естествено наляхме вода, но в следващия момент решихме, че отиваме на Балкан. Докато бях на Балкан, успях да оплета горе-долу предничката. Това ще бъде детско половерче. Избрах си полуанглийски ластик. Ето как изглежда лицевата страна всъщност. Това е лицето, но много хора харесват всъщност обратната страна за лице. Това е преждалина на Hobby Yarn. Аз съм ви я показвала преждата. Много пухкава, много мека. В процес на работа е лесна за работа. Няма нищо сложно, нищо трудно. Само ако някъде има нещо по ръчичките, се закача. Което означава, че и по време на носене, ако някъде нещо се закачи, ще се издърпа бримка, вероятно, което е, може би, единствения минус на тая прежда. Но това ще бъде детско половерче. В следващото видео, като стигна тук до вратната извивка, ще обясня как правя аз вратни извивки и на детско, и на големи половери и защо съм си избрала определен начин. Но нека да стигна до там. Трябва ми още малко, може би 4-5 см. И предничката ще я довърша. Другото нещо, което плета, то е на една кука. И това ще бъде вероятно една туника. Значи камерата не го обхваща цялото. Специално го изгладих преди да ви го покажа. Искам да ви кажа, че беше 52 см. Сега, след като го изгладих, е 57. Преждата се отпуска. Не съм мерила дължината, защото като изплита още 15-20 см, отново ще изгладя. Може би тогава ще го изпира цялото парче. Не съм правила мостричка. Сами виждате, преждата е плетена, разплитана, за мен нормално. Няколко пъти започвах различни неща, които не ми харесваха. И накрая стигнах до тази мрежичка, която на мен ми харесва и е много лесна за работа. Сега даже ще ви покажа първия ред, когато започваме и набираме бримките. Броят на бримките трябва да се дели на 4. И сега в момента плита всъщност е едно първия ред. 2 въздушни бримки и 2 пъти нисък пълнеж.
И отново 2 въздушни бримки и 2 пъти нисък пълнеж. И тук завършваме по същия начин с 2 пъти нисък пълнеж, след което започваме да плетем стълбчетата. Значи първото стълбче имаме 3 въздушни бримки и то се оформя. Стават 2 стълбчета. Ето го второто, с една намятка. Правим 2 въздушни бримки и продължаваме. Ето то се вижда. С още 2 стълбчета. И отново 2 въздушни бримки. И така продължаваме до края. Завършваме пак с 2 стълбчета накрая. Обръщаме от другата страна и започваме с ниския пълнеж. Това е всичко. Много лесно и много приятно. Определено, докато го плета, просто си почивам. Няма нищо сложно, няма фигури, няма... И според мен се получава красиво. Много е подходящо за възглавница. Т.е. за калъвка на възглавница. Пък и за нещо друго, кой каквото му роди фантазията. Нали? Това е идеята. Докато плетем, да си развиваме и фантазията и да създаваме различни неща и различни красоти. И така, за сега това е от мен. В момента, в който напредна с плетивата, ще направя още едно видео, ще покажа. Иска ми се тази туника да е с паднало ръкавче, което означава, че от тази страна по-нагоре ще трябва така да снадам, да оформя едно ръкавче, долната част извивката. А вече по-нагоре ще ви покажа в процес на работа как го довършвам и как се оформя. И то се получава всъщност като една обикновена тениска. Ще бъде с извивка на вратлето, извивка и на гърба. Няма да бъде право отгоре, защото не стои красиво. И така, лека работа на всички, които плетат. На мен също. До следващия път.